Кана много ми помогна. Аз се наричам Мила. Брат я дразни и казвам Милка. После ще се разберем, иска да го чуят хората. Още по-красива е и има само 150 бройки. Но, за да съкратиме максимално моята част на сцената и да пуснем Любо и след това доста по-красиви хора в него, се сещам, че в нея може да се намерят страшно много полуки, но трудно човек може да осъзнае, че това са полуки. Ще дам един кратък пример за доброто куче и лошото лайно. Значи, то си вървяло, срещнало лошото лайно и лошото лайно естествено му казало, че ще го изяде. Доброто куче му казало, че то ще го изяде и го изяло. Това е... И романът включва пълен списък с откритите неща. Този роман. Се намерят всички неща. Директно кана Любо. Любо, много ти благодаря, че с нас. Има цял раздел, които са текстове, които са били четени на пощенска кутия за приказки. Това ни прави още по-горди. Продължаваме. Знаменити хора. Ето тук на първия ред седи Вики Кънчев, създателя на бейсбола в България. Ако не знаете кой е, той е. Няма как да го знаете, много години не живееш в България. Няколко новини имам да ви съобща, така няколко сериозни неща. Имаме бюджет, току-що го гласувах. Това с бюджета е като с високото кръвно, да. Като с високото кръвно е кофти е, но пък без никакво кръвно е още по-кофти. Така. Няколко сериозни неща трябва да кажа в началото, след като много ще се смеем, надявам се. Те са свързани с смисъла, въобще как се появи това нещо, защо. И най-сериозното нещо, което трябва да кажа е българската поговорка Камила без късмет и белите мечки я ебат. Италиански тълковен речник срещу Булгаро, Булгара, Булгария беше синонимен речник италиански. Беше изписал определенията тъп, сив и суров. Разбира се, това е през Булгаро, не е точно с България свързано, но така беше заизписано на този ред. Аз го имам сниман даже някъде вкъщи. И аз си рекаха, да гледай са тия италианци са на много верна следа. Те са на българската следа, да се казва. Още от времето на стрелбата по папата. И казвам, ние трябва да направим нещо. Трябва да съберем доказателства, че именно да, това са българите. Това е тяхната огромна и богата душевност и то не е отскоро. Имаме хиляди образци на изящната словесност и на поетите ни, писателите ни, които творят в този жанр, който аз тогава ми хрумна да го нарека хуй. Артисти в момента напоследък са по-известни като филмова двойка, които правят кино, но са страхотни художници и аниматори. Най-забавното е, че самите те по-отделно гласуват, не гласуват, а рисуват по абсолютно различен начин. Нищо общо с това, което е тук. Тук просто си измислиха някакъв техен жанр, като пингвин кацнал на телеграфни жици заедно с лястовици. Като илюстрация на идеята, че просто пингвините са затластели лястовици. И най-вече на великата мисъл, която има някъде в книгата, че изобщо пингвин е едно велико създание. Аз тук малко се откланям от време. Просто пингвин е единствено, на който му е прескура за закона на джунглата. Той се живее прекрасно, без изобщо да се притеснява от закона на джунглата. Разбира се, по него има и нещастни случаи. Например, известен е случая, че е с дресьора на пингвини, който се самоубил, защото цял живот не може да открие как да злоупотреби със служебното си положение. Че това е съчетание на събирателски труд. Аз, разбира се, не претендирам да съм братя Миладинови. Само веднъж съм претендирал да съм братя Миладинови в поделение 18940 в град Кресна. По време на учение се надявах, че ми дадат 2 дажби, не ми дадоха и от тогава не съм повтарял нито Киро и Методи, нито Ортега и Гасев, въобще нещо така. Карам си с едно име. Но събирателски труд наистина съм положил. Мисля, че съм събрал най-прекрасните в различни жанрове истории, които може би сте чували под формата на вицове и друго. Обработил съм ги, както Филип Кутев обработи националния фолклор и съм ги представил тук в един език, който е по-висок литературен наратив, по-близък до изящната словесност, който ги прави още по-смешни, защото са все така просташки
и са така неочаквани. Има сложни исторически дискурси. Например, всички сте чували тази серия напушени истории за напушляци, за Крум, който му викали страшни, защото страшно се нагърмявало с марихуана. Някакъв и бащата на Хензел и Гретел не ги обичали, затова ги завели в гората. Напротив, обичали ги много. Даже правили секс с тях. Като илюстрация на факта, че разликата между педагога и педофила е, че педофила искрено обича деца. И бащата на Хензел и Гретел ги водил много редовно на лекар, защото не искал освен психотравми да им лепне и някоя срамна болест. По клинична пътека. Чак после започват всичките истории за диабетни къщички и така нататък. Но те се озовават по клинична пътека. Така, също децата са фокуса, като изключиме разказите от почтенска кутия за приказки, които са много по-неприлични от детските. След малко Мария Силвестър ще ви представи един такъв. Но цялата друга книга е адресирана към дечицата. Има наистина трогателни детски истории. Те са регионално фокусирани и определени. Например, историята, в която един човек си бил прекрачил с единия крак на Аспаруховия мост и ще скача, защото живота му е тежък, управлява с глобката, майката си е баба. Любимия му кмет портних падна. Сега самоубива дето. И изведнъж някой го дърпа така, той се обръща и вижда едно малко момиченце с една кошничка, като червената шапчица на буквално. И тя му казва: Чичко, ще скачаш ли? Казва ми: да. Бе, да вземеш ли тия котен с тебе, ако нямаш съдържание и смърсен текст? Това е било истинския фолклор, а не един еднакъв нанис танцорки, облечени като циркови кончета, с еднакъв нанис пендари, с еднакви пера. Събирателно, то е взрив, то е веселба, почти винаги неприличен, почти винаги радлезиански. Долницата, както биха казали, народната долница. Автомобилни навигации ни поръчва почтенска за приказки. Аз сега пиша текст за автомобилни навигации, много вътре. Ще го видите Road to Hell. Или пък великите трибюти на Тодор Колев, които Гергана измисли и започна първи да прави. След това се появиха много епигони и такова хамайката на цялото начинание. Но това беше един страхотен формат. Добър вечер на всички. Нямам представа защо Любо непрекъснато държи аз да му чета тези текстове, защото той каза, че те са политически некоректни. Истина е. Костваше ми около половин час да мисля как точно ще прочета този текст, тъй като 50% от думичките в него са тут. Така че тази вечер ще го чета по този начин. Там, където хичва не ме е срам, просто ще го изплясквам, а вие няма да ми се сърдите. Да гледате на тази книга и на този прочит, така както е написано тук, така като е нарисувано на илюстрацията. На тази илюстрация, ако сте разгледали, ако не сте видяли, веднага си купете книгата. Очите са половия орган и обратното, така че гледайте с едно от двете, където сте си ги поместили, с каквото сте си избрали. Все е сетиво, без което не може. Всичко, което ще изкажа от тази сцена, не може да ме съдите за него. Ако тук има адвокати и решат, че нарушаваме правата на някого, тази вечер ще се четат неща, които можем да си позволим и ни е приятно. С много голяма част от тези работи аз не съм съгласна. Любо знае за това и затова ми е избрал точно този текст. Той ме провокира, съвсем умишлено го прави. Но аз ще го прочета този текст, защото не веднъж в този живот съм развивала това чудесно биполярно разстройство, в което, например, днес съм строила, защото снимаме предаването, бригада Нов дом, да съм строила къщи, а вечер ги развалям. Така че ще ви прочета просто този текст, вие се наслаждавайте. Където усетите, че не мога да изкажа някоя дума, ако имате топки за това, просто я извикайте. Заради мен, защото мен много ме е срам да казвам такива неща по принцип. Ето един такъв пример. Госпожа Ива живееше на Балканите. На Балканите е много важна добрата репутация. Затова и тя цял живот се стремеше да не я възприемат за лека жена, поради което се превърна в жена с тежка съдба.
За тази си съдба госпожа Ива обвиняваше основно балканския си произход. Тя искаше в компании да казват за нея майка я парижанка, а баща й негодник. А вместо това в трудовото й досие постоянно изтъкваха работническо-селския и балкански произход. Не само, че беше дете на български работник и българска селянка, но беше дете на селянка и двама работници. Този факт тя умело прикриваше с воинствен феминизъм и татуировка #MeToo на лявата китка. Това мито беше доста пресилено, защото нищо по-неприлично от концерт на Гери Никол не се беше случвало в живота й.